Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран за вкусни и здравословни рецепти. И сега ще ви покажа нещо много интересно. Ето тук има една тенджера с изчистен лимец. Ето тук има една машинка. Това е една нова българска машинка за правене на мюсли от зърна. И сега ще ви покажа как ще си направя вкусно мюсли от лимец. Това е машинката, това е лимеца, ето тук горе в отвора слагам около 100 грама лимец, той е предвиден да събира толкова и сега когато пусна ще видите мюслито ще започне да излиза в тази купичка. Готово. Нашето мюсли вече е приготвено. Може да видите зранцата как са сплескани. Така, след като имаме 100 грама прясно пресовано мюсли от лимец, следва да го залеем с вода. Това може да го направим с студена вода за по-дълго време или с топла за по-кратко. Аз сега ще ви покажа по-краткия вариант. Това е топла вода. Така, заливам от началото внимателно и ще допълня добре купичката, защото лимецът ще поеме. И аз предпочитам да е малко по-водно, отколкото сухо. Но зависи какво ще приготвяте. Ако искате да приготвяте нещо по-гъсто, тогава ще сложите малко по-малко вода. И сега захлюпваме, за да запазиме температурата и след може би по половин час всичко ще е готово. Ще се върна да ви покажа резултата. Здравейте! След близо половин час сме тук, за да видим как са набъбнали ядките от лимец. Нашето мюсли от лимец е готово. Сега може да си сложим каквото поискаме. Сушени плодове, да го вкусиме с някоя подправка, да го подсладиме с някакъв подсладител, който използваме. Или пък може да го използваме в солен вариант. Тогава може да прецедим водата и да го добавим към салата. Или пък да нарежем зеленчуци в него, да добавим
примерно малко смлени ядки за сгъстяване или само в тахан и така да получим вкусна гозба. Изобщо, мюслито от Лимец ни дава най-различни възможности за голямо многообразие от комбинации. Сега залях мюслито с гореща вода, но друг път може да го залея с плодов или зеленчуков сок, или пък с чай или друга отвара. Един чудесен и достъпен начин да възлюбваме повече житото и да употребяваме Лимеца, да се възползваме от благата, които ни носи, да ни разказва приказките на слънцето и звездите, и ние, придобивайки от неговите качества, да бъдем по-здрави и по-добри. До нови срещи!